Сега пак правим. Присто съм. Си номер 2. Част 2. Помощники! Бебесинка! Не ти помощ. Да, слагаш йока там. Няма място, Вас няма място. бомбата правиш. Брат, виж. Има ли място? Знаеш какво ще... Чакай, искаш да бъркам яйца? Така да го бъркам. И да седем тука. Да! Да. Айди! Да, аз забъркам, че аз съм по-бърз. Да, аз по-бърз. Со. Искаш ли помощ? Двойно чакаш, ще ти имат... Кицо, знаеш какво? Не. Значи да сложим кремвиша, Виж. така да го обърнем, Бомба крат. така да го обръщаме и после ще го изпържим и ще стане криспи. Ще стане, не, няма да стане криспи. Дечия. Брашното за какво е? Не знам. Тип. И също имах една идея. Значи да сложим малко брашно вътре, така да го разбъркаме хубаво, нали? Да, И ще го Ще направим може така. така вътре така. Да слагам ли аз брашно? Капи, бара, пали, ти за тебе, пали, ти за тебе, пали. Прачи. Нищо. Гало! И ти какво ще правиш? Ще пържа кремиш. Ники... Къде ще обършиш ти нещо? Кучетата виждам. Знам. Айде, тук стой. Знаеш, те фанаха, че... Дай, че хвърля. Кажи, какво искаш? Те фанаха да пушиш. Браво. Знаеш ли? Кой го хвърля? Тюдор. Браво. Къде знаем? Добре. Но сега е гладен. Ще правите клипчета? Мале, ти си проста. Ей, видеото ще свърши.